От 2023 помагам на бизнеси да стигнат от ниво 1 до ниво 5. И това, което забелязваме, че тези, които най-много наподобяват създатели на съдържание, контент креатори, инфлуенсъри, имат най-високи резултати в социалните мрежи. Експоненциално. Много често, още на ниво 3, хората вече имат резултатите на други бизнеси, които са способни да са на ниво 5, но не са. Аз съм Константин и в последните няколко години съм помогнал на над 100 бизнеса. Единственият проблем с социалните мрежи да им е какво ги правят тия клиенти. Целта на този клип ми е да идентифицираш на кое ниво си, като се припознаваш в описанията и да изпълниш следващите стъпки, които са за покачване на следващото ниво. Общото, което виждам между всички собственици на бизнеси, които идват при мен, е, че не знаят на кое ниво на създаване на съдържание са. Това как им пречи, че хора на ниво 1 взимат съвети от хора на ниво 5, и гледат съдържание, което им помага как да се качат от ниво 3 на ниво 4, но не осъзнават всъщност, че те трябва да направят първо по-малки стъпки, за да стигнат от ниво 1 до ниво 2. Ниво 1. Как да разпознаеш, че ти си случайен профил в социалните мрежи? Първо, най-вероятно качваш веднъж на седмицата или по-малко от веднъж на седмицата. Така, най-вероятно клиповете ти правят под 1000 гледания. Най-вероятно имаш под 1000 последователи. Най-вероятно качваш просто някакви снимки без контекст или просто някакви видеа без контекст, с някаква музичка може би и никой всъщност не разбира какъв е бизнесът ти, с какво се занимаваш и откъде да купат. Дори да искат, ти не им позволяваш. Как можеш да се определиш, че си на това ниво? Ами най-големият показател е честно на този етап гледания и последователи. Ако нови хора не те следват от всеки клип, който качваш, най-вероятно си на ниво 1. Обаче, какво може да се направи, за да се стигне от ниво 1 на ниво 2, което е вече да си профил с последователно присъствие, повечето клиенти, когато дойдат на ниво 0 дори, което е да нямаш абсолютно даже регистрация в платформите, директно се опитам да ги кача на ниво 2, още с първата ни среща, защото скока от ниво 1 на ниво 2 е буквално ментална операция. Ти трябва просто да си махнеш един-два бъга от главата и освен това да започнеш да правиш минимални действия. Ако се намираш на ниво 1 и си случайен профил, който няма никакви резултати, според мен най-важното нещо, което трябва да направиш. Първото е да си определиш мисията и визията. Съответно, как го правиш това? Това изречение, сядаш с един лист и химикал, сега паузирай видеото и го довърши. Ако не направя една стотинка от социалните мрежи, поне заради мен, стотици хиляди хора онлайн ще. Какво? В моя случай мога да ти кажа, ако не направя нито една стотинка от тези социални мрежи, поне стотици хиляди хора онлайн няма да се лутат в социалните мрежи. Какво значи това? Че ще знаеш какво съдържание да качваш, ще ти носи резултати и не само резултати в платформите, като гледани и последователи, а ще ти носи и приходи на бизнеса. Защо го правя това? Защото ако бизнесите са насърчени да им се вдига оборота, те ще продължават да качват хубаво, качествено съдържание. Което значи 8 годишната ми племеница ще има какво да гледа, като стане на 12. И не трябва да гледа Лава Бер и ям лайна 5 дена поред само. Съответно, това, което правя за вас, дори да не изкарам никакви пари, за мен е плюс за света. Окей. Та първото нещо, довършваш това изречение. Определяш си мисията. Тази мисия в момента, в който ти си го заложиш на себе си. Защо го правя? Задаш си въпроса, защо правя това нещо? Отвъд това да изкарам пари, ето тогава вече ти се променя. Тогава хората виждат в тебе, че всъщност ти искаш да им помогнеш. Окей? Второто нещо, което може да направиш, за да се качиш на ниво 2, е да си избереш ниша. Ниша. Какво значи това? Твоите идеални клиенти. В смисъл като заеби тази работа. Ако ремонтираш коли, хора, които имат коли, имат нужда от ремонт. Това е, говори на тия хора. Няма нужда да го обяснявам повече. Ако си механик, не дай да говориш за политика. Окей? Ако си механик, не дай да качваш клипове с кучето си, освен ако кучето не ти помага с ремонта на колите или нещо такова. Ако не можеш да го вържеш с идеалния ти клиент, за ниво 1, единственото важно нещо е да се фокусираш на точно това, на точно проблемите на твой идеален клиент. Така. Тонна комуникация. Така. Това е същото, по същия начин, както говориш на хората, когато дойдат в твой бизнес. Точка. Буквално говори както говориш с клиентите си. Не искам да вадиш TikTok гласа, не вдигаш телефона с здравейте, да, нямам търпение да ви оправя колата. Не. Просто заставиш като окей, сигурно нещо с радиатора, добре, да, във вторник я докарайте. Съответно, когато застанеш пред телефона, направи също нещо, бъде като ако имаш кола и това ти бръмчи, най-вероятно това ти е проблема. Дай им някаква информативна стойност, те ще дойдат при теб, защото виждат, че ти разбираш. Готово. Така. Започни да публикуваш 2-3 пъти седмично. С тези неща, като имаш ниша, като знаеш вече как ще им комуникираш на хората, определи мисията и визията и си кажи, добре, защо го качвам това съдържание? Така, как ще го кажа това съдържание и на кого помагам, с какво ще им помогна на тия хора, дори да не ми дадат пари, как ще им помогна на света и как мога да го правя 2-3 пъти седмично. Ниво 2 е вече последователно присъствие.
хората, които са на ниво 2, най-често качват по 2-3 пъти в седмицата, имат около под 5000 последователя, бих казал, са най-често. Имат 2-3 хиляди последователя, там вече мога да ги наричаме микроинфлуенсъри. Обаче, когато става въпрос за бизнеси, това, че си направил някакви последователи, не значи, че имаш пари в банковата сметка, не значи, че имаш резултати. Съответно, имат по-малко запитвания, отколкото трябва да имат. И ако видя някой, че е на ниво 2, най-често първото нещо, което правим е просто, окей, ти вече имаш линк, право на линк в описанието, да ти сложим някакъв начин хората да се свържат с теб и да ти сложим call to action и просто да ти добавим малко call to action. Така се качваш реално на ниво 3, като всъщност ти дигнем запитванията и директно ти докараме пари на бизнеса. Така, има редовност, но няма стратегия. Най-често виждаш, имат 1-2 коментара, коментарите най-често са цена, такова някакво най-често не оцелват точно там, където трябва и дори да имат клипове, качвани всяка седмица по няколко, най-често те не са в поредичност, те най-често не водят до някакъв резултат, най-вероятно не се очаква, че ще качат 4 клипа и почне да направят един голям продажбен клип, просто качват някакви неща и хората са им полезни. Така, съдържанието най-често не носи клиенти. Много често води запитвания, когато дойде някой бизнес и вече е качвал съдържание и ми каже, че има запитвания, хората питат, но няма клиенти, директно казвам, окей, това е ниво 2. Добре, какво може да се направи да се качи от ниво 2 на ниво 3? Така, първо да си определиш идеалния клиент. Това с какво помага? Че като знаеш точно на кого говориш, е много по-лесно директно да можеш да почнеш да им решаваш проблем. Така, второто нещо, за да се качиш на ниво 3, направи си стълбове или съдържателни стълбове или content pillars. Съответно, направи си 4 кутии, в които ти да пускаш различно съдържание. Какво значи това? Давам пак примера с човек, който има сервиз за коли. Добре, в единия клип, в едната поредица си го представи. Веднъж седмицата ще качваш като как ремонтираш някаква кола. Какъв е бил проблема? През какво си минал, за да го решиш този проблем? Така, това го снимаш, правиш го като voiceover, правиш го като проследяване на процеса и voiceover и им го пускаш веднъж в седмицата. Втори content pillar, който можеш да правиш. За различните марки препоръчваш кои коли човек може да купи. Съответно, ако ще купувате Mitsubishi, не дейте да купувате тези, или ако ще ги купувате, гледайте да не е този двигател. И ето така, имаш различни кутии, в които ти можеш да пукаш разни поредици, които поредици може да са едната е по-развлекателна, едната е по-вдъхновителна, другата е по-образователна. Вече на ниво 2, ако искаме да отидем на ниво 3, трябва да мислим какъв вид стойност дава всяка поредица. Окей? Така, постави си KPIs. Съответно, тук е момента, в който всъщност ти вече можеш да качил си достатъчно неща и можеш да разбереш, като направя 5 клипа тази седмица и те направят всеки по 5000 гледания, това са 25 000 гледания, от които аз получих 7 запитвания. Съответно, какво мога да направиш, че да дигнеш гледанията, за да получиш повече запитвания? И ако дигнеш гледанията, получаваш ли повече запитвания? И тук вече почваме да гледаме всъщност метрики. Нали? Като, чакай малко, като направя повече нови последователи, има повече запитвания. Това какво значи? Че трябва да правя клипове, които достигат до по-широка аудитория, за да идват повече запитвания. И почваме да тестваме. Така, съответно, KPIs, Key Performance Indicators, т.е. какви са индикаторите, че се справяме. Така, вече сме обаче на трето ниво, когато ги имаме тези неща. И кой е стратегическия играч? Стратегическия играч за мен е поства редовно, много редовно. Всеки ден или 5 дена в седмицата. Така, има вече, може да са от 5 до 20 000 последователи, като тук казвам, последователите не означават нищо, между другото. Като това, че имаш последователи, не значи, че изкарваш пари. Но, просто казвам, да знаете какво е. Запитванията са може би около 1 на седмица. Запитванията са може би по 2 на седмица, което са между 5 и 10 на седмица. Така, запитванията, някои от тях стават на клиенти, което е много хубаво. Така, съдържанието започва вече да носи доверие и има клиенти вече от социалните мрежи. Това е, ако имаш клиенти от социалните мрежи, ама такова редовно, месечно или седмично, някой ти плаща пари заради социалните мрежи, най-вероятно си на ниво 3. Така, обаче, проблема на хората на ниво 3 е, че за да се качим от ниво 2 на ниво 3, ни трябваше да направим стратегия, всъщност какво да постваме, как да постваме в какви кутии. Тук обаче осъзнаваме кои клипове продават, кои клипове разширяват аудиторията и кои клипове всъщност привързват аудиторията към нас. Съответно, почваме още по-дълбоко стратегически да мислим как да прекараме хората на ежеседмична или ежемесечна база до много хора да ни видят, тия хора да ни заобичат, тия хора да купат. И този процес почва да става ясен вече на ниво 3. Обаче, когато някой дойде при мен на ниво 3, и аз виждам, че е ниво 3, той не знае.
почва да ми казва, трябват ми по-добри идеи. Не ти трябват по-добри идеи. Трябва ти да видиш кои идеи продават. Така, най-често падението на ниво 3 е, че правят по стотина хиляди гледания на месец, защото качват 5 пъти в седмицата, правят по 5000 гледания на клип и качват 4 седмици в месеца. Това са 100 000 гледания. За 100 000 гледания те примерно имат по 5 до 10 запитвания. И е като, чакай малко, нещо не правим като хората продажбено, че хората директно да идват да ти дават пари. Те правят запитвания, но целта тук на ниво 3 е да направим вече автоматично. Колко фунии на клиенти съм щупил преди да знам какво правя, защото просто им наливаме едни хора и те просто се губят. Съответно, идеята е вече на ниво 3 така да го направим, че хората директно като те видят и си те знаят и си те гледат, директно да ходят да купуват. Окей? Така, това как става? За да се качим на ниво 4, трябва да имаме вече календар на съдържанието. Да знаем, ще пускам нов продукт края на месеца, което означава, че от началото на месеца трябва да започна. Първо да стигна много хора, после да ги привържа тия хора и после да продам на тия хора новото нещо. Съответно, ако ще пускаш нов продукт, който решава специфичен проблем, трябва да почнеш още от началото на месеца да говориш за този специфичен проблем и да го почнеш да го решаваш още с социалната мрежа. Окей? Така, вече не може просто да се питаме. Вече трябва да знаем кой клип, какво ни носи, какво значат коментарите, кои коментари да отговаряме, как да ги отговаряме. Вече трябва да имаме данни. И тези данни са, освен всичките KPIs, които казах в предишното ниво, в това ниво всъщност оптимизираме вече не само данните от социалните мрежи, оптимизираме вече данни от сорта на качество на лидове. Тоест, като някой дойде на опознавателна среща или като някой влезе в сайта, купува ли, колко време се задържа в сайта, защо, какво, когато качим определен клип и човек дойде от този клип, купува доста повече. Защо? Защото започнах клипа така, или защото сложих call to action тук. И като го преповторим 5-10 пъти, вече става ясно, че това ни е точната формула, която кара хората да купуват от нашия бизнес. Така, както казах, най-важното нещо е тук да разберем как може да оптимизираме конверсията. Не просто хората, защото хората вече ни гледат и вече питат, но искаме автоматично да ходят да купуват. Така се качваме вече на следващото ниво. И това е вече растящ бранд. Как мога да разпознавам растящ бранд? Когато обаче говорим за ниво 4, тук трябва да разберем, че да, хората ни гледат. Да, имаме няколко профила, на няколко места качваме, хората си ни знаят, голяма част от оборота ни идва от социалните мрежи, което е хубаво. Бих казал 20 000 последователя до 100 000 последователя, обаче не е точно така, защото ако си на 15 и правиш по 1000 последователя на седмица, най-вероятно си растящ бранд. Така, редовни продажби от социални мрежи, т.е. оттам ти идва оборота и освен това бизнесът има общност, т.е. хора, които чакат ти да пуснеш следващото нещо и наистина се интересуват от теб и се вълнуват от как върви бизнес и те се чувстват като част от твоето бизнес пътуване, като твои клиенти, естествено. Съответно, най-голямото падение според мен при тези е, че първо, вече имат пълната възможност да правят хубаво съдържание за различни платформи. И най-често какво правят е, че правят някакви клипчета за TikTok и просто ги пускат в Facebook, пускат в Instagram Reels и ги пускат в това е. И съответно за това не им се получава, защото вече когато си на такова ниво, можеш да разшириш в други платформи. Като познаваш културата на Facebook, там да качваш по Facebook съдържание. Като качваш в Instagram, да качваш по Instagram съдържание. Да правиш YouTube съдържание по-дълго. Да правиш съдържание, което е специфично за културата, бита и обичая на определените платформи. Така, друго нещо. Когато си с 100 000 човека аудитория, ти трябва да имаш отговорност към тези хора. Да знаеш до края на годината, от началото на годината до края на годината, как ти изглежда бизнес плана, какви продукти ще пуснеш, кога ще ги пуснеш, как ще ги пуснеш. И ако си на ниво 4, това, което ти трябва да премислиш е празници, поводи, сезони, кога моите клиенти купуват какво им трябва. И вече това, което се получава на ниво 4 е социалните мрежи ти определят бизнес плана. Самите хора виждаш какво искат. Те те питат, те ти казват. Но, сега октомври месец, знам ли какви 10 клипа ще кача другия май? Ако не, най-вероятно трудно ще да се качиш на ниво 5. Защото още не виждаш толкова напред във времето. И така бизнесът ти страда. И освен това, клиентите ти страдат. Защото те се чувстват сякаш те трябва да те бутат. Те сте бутали до ниво 4. Сега ти трябва да ги водиш. Те това очакват от теб. Защото в началото си ги водил с информацията и помощта, която им даваш. Сега ти трябва да ги водиш отново. Така. И
За да се качим на следващото ниво, от ниво 4 на ниво 5, това, което трябва да се направи, е да се оптимизира вече конверсиите. Което какво значи? Така, освен, че на ниво 4 е вече, когато препоръчвам сериозно да се пускат платени реклами, като аз платени реклами. Абсолютно. Имам си подизпълнители, които могат да ти настроят платените реклами. Аз лично не се занимавам, не пипам. Защо? Не ми е работа. Но, когато имаш клипове, които продават органично и ти знаеш точно как продават и защо и кои клипа продават. Когато видиш, че някой клип продава много органично, тогава го засилваш с платена реклама. И тогава вече си имаш и кампании рекламни с платени реклами. Чак тогава бих казал, ако не си максимизирал органичното, не се бутай в платеното. Честно. И ако искаме да се качим на ниво 5, вече от растящ бранд, който хъсълваме, бачкаме и хората ни подкрепят, трябва наистина да се заявим като лидер в нашето пространство. Съответно, тук вече е момента, в който може да инвестираме в малко по-качествено съдържание. Така и така качваме толкова много, вече е момента, в който трябва да имаме някой да ни снима, трябва да имаме някой да ни обработва, трябва да имаме някой да ни качва нещата. И съответно, вече се качваме на ниво 5. Когато сме лидер на пазара, имаме мултиплатформно съдържание ежедневно, което какво означава? Не означава да качваш един и същи клип в 5 платформи. Означава, че ти качваш в различни платформи по няколко пъти на ден различни неща спрямо тези платформи, които им е важно. И тогава е момента, в който 100% трябва да имаш YouTube и 100% ти може да имаш Spotify плейлист вече. Ти си голям вече. И тук става въпрос за над 100 000 последователя. Тук става въпрос, че повечето от парите идват от социални мрежи. Като разпознаваем бранд си заради това присъствие. Има десетки примери за такива бизнеси, които от социалните мрежи са направили цялата си империя. Съответно, съдържанието ти е основният двигател на продажбите. Ако вече си на ниво 5, което много ще се радвам, ако си на ниво 5, искаш да минеш след това и да се освободиш вече от социалните мрежи напълно и вече да ги направиш нещо автоматично, защото си минал през всички нива. Това, което трябва да мислиш вече е делегиране. Така, ако ти си лицето на бранда и си тръгнал от едно ниво, Zero to Hero, тук може по някакъв начин да запознаеш хора с някой доверен на теб човек, който малко по малко да му помогнеш да стане като твоя сянка, твой номер 2 и хората почнат да харесват този номер 2 и той да почне да прави постепенно сам съдържание и чак тогава да му го предадеш на него, че ти да можеш да си бизнес собственик. Така, изграждане на екип или агенция. Така, тук вече мога да говорим за агенция. Тук мога да говорим за някой трябва да поеме цялото това нещо, като някой трябва сериозно да мисли за всички тези неща. Аз трябва да мисля вече не за маркетинг. Превъртял си маркетинга, ако си на ниво 5. Трябва вече да мислиш как бизнес ти да стане на още по-голямо ниво. Там вече сам можеш да си направиш агенция. Ако си тръгнал от ниво 1 и си стигнал до ниво 5, често ти казвам, повечето агенции нищо не могат да направят за теб. Това, което ти трябва да направиш, е ти да си направиш агенция. Ти да си вземеш един модел и да кажеш, добре, то ще прави това, като ти си 5 шапки, когато правиш маркетинг. Съответно, взимаш тия 5 шапки на човек, който да мисли съдържание, който да го снима, човек, който да го монтира и просто ги разпределяш някакви хора и им даваш задачи. Бих казал вътрешен маркетинг отдел да си направиш в такъв момент. Така, не да сме просто уния от TikTok, които правят неща. Тук става просто, че вече трябва да гледаме какви са ни цветовете на бранда, какви са ни архетипите на бранда, как всъщност хората възприемат бранда ни, някакви други алтернативни начини на промотиране, не само в социални мрежи, а вече, когато някой те знае от социалните мрежи и те види на билборд, е като what the fuck, аз това го гледам откакто има 10 000 последователя. Докато ако си просто някакъв бизнес и сложиш билборд, никой не го е и повече хора не гледат билборди, билборди са досадни, както и рекламите по телевизията. Но ако видиш любимия си тиктокър по телевизията, човек, мале това ще е любимото нещо. Съответно, ето тук за това става просто. После, сторителинг, дълбок сторителинг. И сторителинга става с други формати. Вече тук става просто, буквално можеш да си направиш документален филм. Ако имаш над 100 000 последователя и хората толкова много те обичат, вече мога да мислиш за къстъм музика, някой ти прави, мога да наемеш някой изпълнител да ти направи цял албум за твой бизнес. Като това е вече брутални възможности може да се правят маркетингово. Но, гледайте да стигнете до ниво 5 първо. И всъщност тук съм объркал, що съм го слово. Мащабиране чрез реклами, инфлуенсъри и партньорства. Бих казал, ако си стигнал до този момент на клипчето, още на ниво 3 или 4, още някъде между ниво 3 или 4, можеш да почнеш да използваш инфлуенсъри. Искам да правя друг клип специално за инфлуенсърите, как да се действа с тях, за да ви е колкото се може по-полезно, че да не се разправят с разни UGC-та и инфлуенсъри, както аз преди бях. Да, това са 5 нива на създаване на съдържание. Ако ти харесва такъв тип видеа, искам да се абонираш задължително и
да харесаш и освен това да ми напишеш един коментар какво ти е важно, какъв ти е проблема, на кое ниво си и какви затруднения имаш. Също, освен това, долу в първия линк в описанието има линк да си запалиш среща, за да се запознаем, да си поговорим и да видим как мога да съм ти полезен за твоя бизнес. А ако този клип ти хареса, ходи гледай този, в който обяснявам какъв ми е процес всъщност на работа с клиенти. God bless you. Чао, чао.